Това сега за апарикатите, крушетата, как трябва да стои, най-вече крушетата. Апарикатата е звънта нагоре, ето, за да влезе хубаво тук вътре. Оттам отиваме на круше, палец се вдига. Тук почва да работи бицепса, вкарва си хубаво рамото. Участват повече мускули, които укрепват ръката. И тук е направо, може да му отнесеш тиквата, разбираш ли? Да. От тук отива на прав лъв. Какво направихме? Ето един полукръг. Да. Пъркът, косе, прав. И оттам отиваме на кроса. Кроса защо е така? Когато ти ми пуснеш примерно прав лъв, виж аз какво правя. Пум! Директно близо. Нали? Ето, палец отива надолу. Значи, какво прави цялата? Цялата механика, каква е? Кръг. Виж ми палец. Да. Едно, две, три. Нали? Едно, две, три, тази и четири. Четири. Да. Ето за кроса, пусни напред. Пам! Нали? Ето. Ето. Да. Така че, нали разбира се, каква става?